рычага точно този капацитет, дето трябва. Тук семената. Втората и третата фракция семена влиза в обеззаразяваща машина. Ние дигнаме семепочистваща, тя си има крака, която се дига надолу и нагоре. И ние построяме машината да се влезе вътре и по снега настроено всичкото и в бекбека излиза червено. Обеззаразено зрено. Ето. Полусухо не може да се отапам даже. В момента капацитета 5 тона на час. Тук се туря цистерната с водата за 250 литра бак. Вътре стоят две бракалки, които бръкат. Ето как играе вътре всичко. Да няма оттайки и заради това върви всичко равно. Тук препарата си работи, настроено всичкото, защита си има, всичко трябва. На редуктор шмека вътре с гумени, накрая не ти да ни чупи пак слънчоглед и т.н. Пак тези двата чуваля по-леките буклуци. Той изпълнява роля на моноциклона. Тук титни плеви, пръст, буклук и т.н.